Здравейте, скъпи почитатели на спорта! Вие сте с поредното издание на обзорното спортно предаване Time Out по телевизия Черно море. Аз съм Иван Барбов. В началото на днешното предаване отново ще се потопим в дебрите на българският футбол. Вниманието ще се фокусира върху матчът между Ботев, Пловдив и Черно море. Преди това обаче трябва да кажем, че вчера шампионът Лудогорец победи Славия с 3-1 и продължава да се откъсва на върха в класирането в А-група пред своите преследвачи. Сега към Ботев, Черно море. Канарчетата спечелиха срещата на базата в Коматево с 3-1. Гол на Милен Гамаков и 2 на Лъчезар Балтанов за отборът на Ботев. За моряците бе Симеон Райков от пряк свободен удар. Подробностите следващото видео. Отборът на Черно море остана без успех от началото на пролетния полусезон в А-група. Моряците отново корабокрушираха, отстъпвайки с 1-3 при гостуването си на Ботев Пловдив от 25-я кръг. Двубоят на базата в Коматево се игра на много високи обороти, а първи до гол стигнаха домакините в 30-та минута, когато точен бе Милен Гамаков. Отговорът на моряците бе мигновени в 34-та минута с запазената си марка. Гол от пряк свободен удар, Симеон Райков възстанови равенството. До почивката и двата отбора имаха своите шансове, но до нов гол не се стигна. Докато съдията Георги Димитров не взе нещата в свои ръце. В началото на втората част столичния рефер отсъди много спорна дуспа за домакините, която бе реализирана успешно от Лъчезар Балтанов. Отново той огорчи стража Китанов в 68-та минута, а до края всички опити на моряците да се върнат в мача удариха на камък. Вчера съм така тежко ме е. Но се имаме на този матч. Загубихме с 2-2 разлика. Аз мисля, че иначе матчът беше интересен. Нямаше ситуация при двете страни. Двата отбора се хвърляха мишки. Игра се не лош футбол. Просто съжалявам, че по такъв начин губим матчове. Крайна сметка, това ще говорим. Съгласена се просто с ситуацията, но в крайна сметка отсъждането пред цялото време на главния съдия на страничните много съмнително, много спорни, много напрежение създаваха в нашия двор. Изнервени пред цялото време, провокирани нашите футболисти, глупави картони, дигнати отново. Не съществуваща дуспа, според мен. Съмнение и предполага да ги стане на Ботев. Все спорни ситуации, които тега съжалявам, че трябва да ги коментирам и по този начин да в никакъв случай не се оправдавам, но при всички положения влияят много негативно на отбора. Коментарам, че днес нашия отбор беше най-добре посъствие. Добре победено на всички футболисти. Мисля, че заслужено победихме с добра игра, тъй като имаше добро движение и добро предложение за топката от абсолютно всички играчи. Добре да се участват на топката от всички и поздравявам нашия футболист. Естествено, съм доволен, след като сме победили и сме участвали така голяма група играчи. И мисля, че те си представяха кой е по-добре, кой е по-слабо, но достойно се представяха в този матч. Много хубав матч за нашия отбор, победа, щастливи сме. Така сега пауза се ще използваме, така сме чия на отбора. С настроение, наистина, това ще бъде това нашия отбор. Играхме много добре, хубав футбол, бързо играхме стопката, реализирахме 3 гола. По-хубаво сме. Ами, така, мисля, че днес като доста добре се представиха младите футболисти, показаха така доста добре самочувствие. Мисля така, че бъдещето пред тях и трябва да бъде здрава степен на земята и да се развива по най-добрия начин и също трябва. Старава се винаги да всичко от себе си. Така ми радост, че отбелязах, но пак така важна победа, това е с трети точки, така отбора е трупа самочувствие. Според мен се получи добър матч. Според мен няма никаква дуспа, но след това Ботев играх по-добре и се заслужи победих. Не е моя работа да коментирам съдиите, но те се направят самооценка.
Ние случили ли само гол, гол беше доза късме, защото все пак се удари стената и тогава влезе. Да се надяваме, че оттук нататък отбор ще тръгне нагоре и да почне да побеждаваме, защото все още няма доверие. И хубав матч, в който главно действащо лице се превърна в съдията. Имаше доста добри изпълнения, добри комбинации, така мисля, че хората, които са гледали матча, са останали доволни от самата игра, но извън се появи един човек, който развали матча, развали всичко изнерви обстановката. Бежите за... Не, естествено, че има слабости, които ние също допускаме и те са доста, които трябва да отстраним. Има хора, които трябва да кажат какви са и какви са и как трябва да се избегнат, но при всички положения, щом с тези футболисти, които разполагаме, вече 5 матча сме без победа, значи нещо не е наред. Ами, трудна победа, знаете, имаше голямо напрежение преди този матч, защото знаете, кой победи ще да се изкачи на първо място, ако бяхме били ние както стана, се изкачваме на пето място, а пък ако бяха били те, всяка година много, много точки напред. Труден матч, показахме голям характер и мисля, че заслужено надиграхме и победихме отбора на Черноморе. Пускаме се още по-надълбоко в родния футбол до А окръжна група, за да разберем успяли отборът на Спартак Варна да се върне на победният път след поражението си от Ботев Брестак в първият пролетен кръг. Отбора на Спартак Варна се върна към победите в А окръжна група. Соколите разбиха с 4-1 съставът на Искра генерал Киселово срещу втория пролетен кръг. Варненци поведоха с гол още от съблекалнята, след като още в първата минута Ивайло Димитров порази целта за 0-1. Малко по-късно Ивайло Русев бе точен за 0-2, като именно той отбелязва останалите две попадения за Спартак, оформяйки своя хетрик. Между тях домакините стигнаха до почетен гол. Победата на тимъра Димитър Пантев можеше да бъде и още по-изразителна, като само късмета спаси домакините от погром. След този успех Спартак продължава да диша във врата на лидера в класирането Белослав. Светлините на прожекторите сега се насочват към подрастващите. Младите таланти на Черноморе стартираха с победа вторият полусезон в североизточната зона на държавното първенство при 15 годишните. Моряците потопиха гостуващият Добруджа с 6-0 на стадионът под Аспаруховия мост във Варна. След такава победа няма как амбициите на треньорът Мартин Христов и на неговите футболисти да не са големи. Следва подробности. Отличен шест писаха децата на Черноморе на своя съперник Добруджа в първия си матч след подновяването на първенството при 15 годишните в североизточната зона. Малките моряци оттупаха Добришли с 6-0 на стадиона под Аспаруховия мост във Варна, като наложиха тотална диктатура на събитията на терена още с началния съдийски сигнал. С хетрик за Черноморе се отличи Иван Иванов, а в листата с голмайсторите в този матч попаднаха Мартин Минчев, Никола Карайванов и Кристиан Парашкевов. След двубоя наставникът на този набор Мартин Христов заяви, че е доволен както от победата, така и от чудесната игра на своите момчета. Моряците се доближиха само на точка от лидерът в групата Лудогорец, а Мартин Христов разкри, че основната цел пред отбора е първото място, както и обиграването на младите таланти. Друга важна цел е спечелването на турнира в Сопот, който е трамплин за мини световното първенство в Швеция, където миналата година отборът участва. Следващият кръг на 19 март варненци гостуват в Русе на местния Дунав. Само в рамките на 24 часа баскетболистите на Левски записаха не една, а две победи във Варна. Първо мъжкият отбор на сините излезе победител в драмата, достойна за Оскар срещу Черноморе Порт Варна в Националната баскетболна лига. Днес вторият отбор на сините почини и Икономическият университет с 112-110 след продължение. Подробностите от тези два матча в следващото видео. Драма в заключителните секунди. Вълната Левски преобърна кораба Черноморе Порт Варна. Моряците отстъпиха с 92-93 в своята зала Христо Борисов, а загубата бе 10-та за тима от началото на сезона в Националната баскетболна лига. Двата отбора заложиха на отворена игра и не мислиха много-много за защитата, която стана на заден план. Съвсем закономерно дойде и високата резултатност, на почивката домакините водеха с 11 точки. През второто по време бе истинска битка на игралното поле. Левски застигнаха моряците, от тук започна и гонитбата в резултата. При 93-91 в полза на сините в заключителните секунди моряците получиха 3 наказателни удара, които трябваше да пратят матча поне в продължение. Станислав Цонков обаче сполучи само при единия и Левски триумфира.
Алекс Симеонов бе нацички за сините с 27 точки и 17 борби, а за Черноморепорт Варна с 29 точки се отличи Симеон Илиев. Още 20 добави Станислав Цонков. Варненци са пети в класирането на Националната баскетболна лига, а Левски е на седмо място след 21 изиграни мача. Няколко часа след драматичното поражение на Черноморепорт Варна от Левски, вторият отбор на сините също се поздрави с победа в морската столица. Победен този път бе тимът на Икономическия университет в среща от седмия кръг в първата шестица на А-група, като сините се наложиха с 112 на 110 след продължение. Играта на котка и мишка между двата отбора продължи през целия двубой, в който имаше много борба на терена и постоянна гонитба в резултата. На почивката Левски водеше с две точки, след силна серия обаче икономистите успяха да дръпнат в резултата, но допуснаха отново изравняване. При 97 на 97 прозвуча финалната сирена, което прати мача в продължение. Там сметките на икономистите не излязоха и отборът на Петко Делев допусна третата си загуба в финалната шестица. В актива си варненци обаче имат 4 успеха. Най-резултатен за победителите с 31 точки 11 борби стана Йордан Минчев, а за Икономически университет също с двоен дабл 30 точки 12 борби се отличи Саша Топчов. Пренасяме се на хандбалното игрище с подробности от дербито на кръга в А-група между шампионът Фрегата Бургас и тоталният хегемон този сезон Локомотив Варна, който до този матч не познава вкуса на поражението. Продължи ли победната серия на железничарите? Първата загуба от началото на сезона в хандбалната ни А-група записа отборът на Локомотив Варна. Железничарите отстъпиха с 25 на 35 пред шампионът Фрегата в Бургас, като изиграха най-слабия си матч от началото на кампанията. Домакините доминираха, като още на почивката водеха с 21 на 16. След матча треньорът Никола Карастоянов заяви, че не е доволен от играта на своите възпитаници, които са направили множество грешки както в нападение, така и в защита. Трябва обаче да забравим този матч и да се концентрираме върху предстоящия полуфинал за купата срещу Шумен следващата седмица, допълни Никола Карастоянов. Четиринайсет бойци ще защитават цветовете на българския трибагерник на световното първенство по муайтай, което се провежда в меката на този спорт Тайланд и по-точно в столицата Бангкок. Сега ще ви изборя и състезателите, които вече са в Тайланд, подготвяйки се за големите битки. Милен Маринов от спортен клуб Тим в категория до 51 кг, Станислав Вълчев от Самурай Бургас до 57 кг, Илиан Димитров от спортен клуб Арис Враца до 60 кг, Християн Андонов от Икен София до 63,5 кг, Марио Кирилов от Армеец София до 67, Стоян Копривленски Самурай Бургас в категория до 71 кг, Сергей Александров от Икен София ще се бие в категория до 75 кг, опитният и титулуван Димитър Илиев от спортен клуб Аргус Варна в категория до 81 кг. Кристиян Георгиев от Дързалас Варна до 86 кг. Двама шуменци Християн Тотев до 91 и Пламен Борисов при най-тежките плюс 91 кг. Това е мъжкият отбор. Има и една дама, това е Теодора Кирилова от Армеец София в категория до 54 кг. При нежния пол. При кадетите Константин Михайлов от Pride and Glory Нова Загора до 57 кг. Християн Корунчев от Икен София, категория до 75 кг. Сега ще видим подробности от заключителната пресконференция на ръководството на Българската конфедерация по кикбокс и муай тай, броени дни преди заминаването за Тайланд. Това е пресконференцията на конфедерацията по кикбокс и муай тай по повод заминаването на националния отбор по муай тай за световното първенство по муай тай в Бангкок. В състава на Световната федерация по муайтай. Много съм щастлив да кажа, че всичките тези момчета и едно момиче, което снимахте преди малко, са наистина цвета на българския муайтай, доказани шампиони, повечето от тях. Разбира се, има и такива, които сега те първа трябва да се докажат. Малко по-късно нашия национален треньор ще каже за подготовката. Преди 5 дена приключихме предсъстезателния лагер. Нали? Така доукомплектовахме отбора. Има момчета, които за първи път ще ходят в тия географски ширини. И за тях може да е малко по-трудно поради часовата разлика и различния климат.
но мисля, че ще успеят да го преодолеят това. Направихме доста добра физическа подготовка, защото нали, за последно нямаш как да се готвим толкова технически, колкото да се доизтренираме. По същото време има и световно първенство по майбола. Така че това, което ще е новото, че през есента, освен чисто спортното майтай, което е световно признат боен спорт, ние ще стартираме с подрастващи и майборан, което пък е традицията и наследството на старото бойно изкуство. Така че, освен чисто спортната част, тази проява ще има и традиционна част. Ще очакваме да се върнат с много златни медали и с същото време да се попили традицията на майборана, така че да се върнат вече пращани ги шампиони и се връщат комплексни шампиони. С това днешното издание на Time Out завърши. Вие не ни пропускайте и следващата седмица, отново в събота и неделя и отново от 19 часа. Сега останете с програмата на телевизия Черно море. От мен и целият екип. Приятна и спокойна вечер, дами и господа.